След провеждането на местните избори на 27 октомври, благоевградското село Дъбрава вече има нов кмет в лицето на Методи Стоянов от Националния фронт за спасение на България. Стоянов заяви, че си е поставил като цел да работи за развитието и облагородяването на населеното място. Ще надграждам това, което е изградил предния кмет. Мисля, че не е малко. За бъдеще мисля да направим Дъбрава като привлекателно място за отдих на благоевградчани и на гости на града. И една бъдеща вилна зона, която може да се очертае тук покрай пътя на селото. Селото има три черкви. Едната е от 1927 година, която е с ктитор прадядо ми, на която правихме ремонт преди около 10 години на доброволни начала, аз и моите роднини. Има също така две крепости, които са в землището на село Дъбрава и една гранична кула от времето на Османската империя, която може да се възстанови и да стане привлекателна атракция. Предишният кмет на селото Росен Георгиев, който също е от НФСБ, бе категоричен, че Методи Стоянов успешно ще продължи делото му за по-доброто бъдеще на Дъбрава. Познавам господин Стоянов от преди това. Мога да кажа, че дори сме приятели. Сигурен съм, че в село Дъбрава ще има приемственост. Аз ще направя всичко възможно да го въведа в работата и освен това да надграждаме всичките инициативи, да работим заедно с хората и да превърнем заедно, съвместно село Дъбрава в едно притегателно място за живеене и за туризъм. Дъбрава наистина не е типичното българско село. То се съставлява от 14 махали, в близост е до град Благоевград и по-скоро бих казал, че в последните години го превърнахме в вилната зона на Благоевград. Кметът на селото от НФСБ Методи Стоянов категорично заяви, че през следващите 4 години ще се труди, за да превърне Дъбрава в по-привлекателно място, както за живеене, така и за туризъм.